неща. Дразни се, че живеем в кутийки, че умираме в кутийки, че се возим по цял ден в кутийки. Опитах се да направя едно самодивско хоро тук до София на Връвчо и Петлово, защото исках да сме близко до земята, да ни се случи нещо яко. Тук в София не можеш да отидеш някъде да се изкъпеш без да имаш пари, не можеш да се изпикаеш без да имаш пари. Въобще не можеш да легнеш в парка на тревата, защото ще те гледат като извънземен. Примерно в Турция всички си ядяха покрай пътя, това много ми хареса. Въобще сядаш си по турски, ядеш си на тревичката и никакви кафенета и такива губения на време. На това голо хоро, въпреки двумесечната ми кампания, хилядите обещания на приятелите ми, дойдоха само 2 човека. Обаче въпреки това го направихме и после спахме в една пещера, беше яко. Какво да ви кажа още? Написах с огромни букви на прозорията си ехо и една въпросителна. И чакам хората от другия блог да ми отговорят, обаче вече 2 месеца никой не ми отговаря. Това се нарича проект безкорисна комуникация. Просто не знаят какво могат да получат от мен или коя съм аз или... За какво да ми отговарят? В крайна сметка, заради самото послание никой няма да ми отговори. Ужасно е. Единственият, който ми отговори, беше едно малко дете. Една сутрин се събудих и то крещеше: ехо, ехо, едно детенце навън и гледаше към моя прозорец. Това ми даде някаква надежда, обаче много странно ни звучи, но само децата да забелязват такива неща. Мисля, че порастването е социално изградена роля. Мисля, че хората по принцип не трябва да порастват. Мисля, че това много ни усъкътява. Няма да ревал съм хиляди пъти по този случай. Дали мога да го променя? Мога да променя как виждам нещата тук, обаче е трудно да промениш вече, като си видял колко е грозно всичко да живееш някакви илюзии с изкривени приоритети. Ти е много трудно. Не искам да се осъществявам според техните стандарти. Просто не смятам, че и аз си търся работа и не се намирам в материалния свят. Просто от проекта за голото хоро сега правя проект за онлайн магазин. Представете си каква деградация сега да ми е. Голяма деградация. Просто принудена съм от условията и от теченията, които са изградени вече в тази река. Да се хвана с нещо по тяхната свит. Обаче вътрешно друго хоро танцувам. Това не знам колко минути. Разказах. 3:22 секунди. 3:30, ако станеш ми любимото число. Супер. Мога още много да ви говоря. Тук не е въпрос, не преодолявам някакво притеснение. Тя беше много истинска. Чак ме смути, не очаквах, че на това разговор ще има толкова истински. Просто си говорим по цял ден за неща, които никой не ги интересува. Абе, много ни е сгрешен веб дизайна на хората. Много ни е сгрешен истия дизайнери. Стегнете се, може ли всичко да направим в този свят и погледнете колко грозно сме направили всичко. И после имаме въображение, не знам си какво, много зле. Много. Не знам. Няма да се очаваме само в депресии и такова, всеки аз съм минал. Всеки ден съм с двата крака в единия правя, другия пада. Това не са някакви места, на които отиваме след смъртта. Просто по цял ден с решение да си стъпваш където си искаш и се чувстваш както си искаш. Обаче има много фактори. Не само какво генно ти е заложено, не само средата, в която си израсъл или условията, при които си израсъл. Ами всичко това, което се опитват да те накара да направиш постоянно и да ти внушат, че само така ще чувстваш щастлив, само ако изпълниш техните цели. Няма алтернативен начин на живеене на обществото в момента. Аз ако мога да се откажа от медицинската система, примерно, ако имам как да се изхранвам и да преживявам, директно хващам пъти. Една фермичка някъде, най-много слайерлес, това ще е единственото изкушение. Само трябва да измислиш някакъв бизнес по интернет. И пак съм в играта им, виждате ли? Пак не е алтернатива на обществото. Няма. Какво да направиш? Многозвездния хотел и аз го обичам много. Дето гледах, като си обичала звезди. Ами сега да ви попея малко. Супер. А там много готина песня. Между другото, да. The Lion Sleeps Tonight. Издърпайте си я. Значи, ако си слушате поведнъж сутрин и горе-долу целия ви ден ще мине 33% по-щастливо като цяло. Майка ми, примерно, така се зарежда с позитивна енергия. Още много важно през лятото. Мокра кърпичка взимаш и я развяваш във въздуха, изстудява се,
И само така се оцелява в жегите. Много важен съвет. Това е като кърпата на галактическия стопачи просто. По-полезно, да? За оцеляване в жегите. Колко стигахме и вече до 5 минути? 6. Точно. 6. Още остават 3 от любимите минути. 3 колко обичам това число. Относно играенето. Играта. Ролите, с които ти говори. Играта е много важна тема в моя живот. Не само защото Шекспир е казал, че играем по цял ден и всички сме актьори. Играта е по-странно нещо. Даже има термин homo ludens. Аз учих културология. 4-ти курс съм, имам 8 изпита. Учах се от академичното ложе. Просто там е толкова откъслечно знанието и те по някакви техни стандарти. Абе не може да ти дадат да прочетеш Оруел в първи курс, където ти разправят, че историята е манипулация и после да искат 3 курса да заубриш история. Просто не става. Не става това. Вижте, университета на грешна стратегията, не трябва да давам на учениците Оруел в първи курс, много е важно. Защото нямат никаква мотивация след това да заубрат някакви факти и години, които знаят, че супер субективно са записани така или иначе. И учах си, то в 4-ти курс и нашите викат, айде да избутай още една година за мината. Аз бутам вече от 2 заради тях и не знам. Иначе работих в Червената къща. Много известно място, обаче пълен фалш, пълна полза. Взимат се старите теми, слагат им се нови заглави и се осъждат по стария начин. Ужасно е това. Да. Друга неправителствена интересна организация. Това е апартамент, ако сте били на малки пекеше. Да? Там е Турция. Мисля собственика един такъв скептик, много ме кефи. Не, странна като обстановка, може да играеш шах на пода, има вана, правят шоколад, туалетната има с кожена стенка. Като седнеш и съсни. Готино? Странно място. Какво друго интересно да ви разправя? Казах ви за магазин, казах ви за прозореца в Сехото. Даже в едно списание го снимах. Беше много ясно. И с позив към съседите, аз же няма ли да ми отговори някой най-после? Поне списанието, ако прочете, ако не го е видял това на прозореца и пак. Но не знам къде е вниманието на хората. Дали толкова са обзети да си изпълнят битовите ритми, че не им остава време за нищо друго да мисля. Да, и животните, леле, ужасно се държи на животни. Аз вече 4 години не ги ям. Защото горе-долу толкова, от ония купон на моята била 3 години. И въобще почвам да забелязвам колко ужасно ги третираме. Има едно куче седи вързано по цял ден от 4 години в съседния двор. Можете ли да се представите? И само на една релчичка от 1 метър напред назад застипил, като жива аларма, писах им писма на хората. Какво ли не, обаче те въобще не... Важно да седи там и да лая. Какво пазят? Те нямат сърце тия хора. Какво пазят сега? Нямат представа.